Здравейте отново! Нещо ще ви споделя, което може да ви се стори интересно. Любител съм на Софийския бит пазар. Общо взето всяка събота, когато времето позволява, аз съм там. Много интересни неща се откриват. Самия процес на разглеждане, на търсене е много интересен за мене. И поради тази причина съм му посветил едно стихотворение, което сега ще чуете. Казва се Битак. Сутрин още преди изгрев ставам аз за бит пазара. Жега студ не ме възпират, трябва стока да се сбира. Там сред разни вектории много често аз откривам артефакти уникални на цени промоционални. Той обаче не е лесно, трябва орлов взор да имаш, за да можеш ти да видиш той, което друг пропуска. Случвало се понявга да се връщам аз посърнал, но с надежда в сърцето аз отивам и накрая ме спохожда пак късмета. Ех, Битак вълшебен наш, тъй добре е, че те има, ти вселена си огромна, носиш радост на мнозина.